Значи, братче, сега ти разправям тройка, аз тук си много мой, там много комченци, така. Тръгвах ви сняма двамата, ходя да търсим колички. Значи, дойде взимата от къщи, ще ходим всяка кола търсим, нали? Варна е голям град, автосалоните уни. Тя ме ръчет прави автосалон, влизаме, то някакъв лек ти каже, добър ден, те пита какво търсиш, какво не търсиш, разбираш. Ударалта. Пък един да чак викаме, търси кола, викам за толкова с пари, викам за 2-2 нещо. Той като ти за 2-2 нещо не може да си купиш кола. Викам, как не може да си купя кола, те пари не са ги намеря на улицата, бе. Кавал с кавал. После ти кам, отивам, гледам аз всякаква кола, ти кам и предава един плешив гей такъв някакъв застрелен. Той разреши някакъв прилича, дядо ми развише при 5 години, на леля ми прилича в мъжки гащи, един такъв застрелен. Уруфлек. Някакъв сигурно с основно образование хори внася от Германия, защото баща му продава прасета в Ямбол и му дал малко пари да живее във Варна. И е такъв някакъв тип. Взел и къде продава кола. И ми вика, сега слушай, кола съм ти голям приятел на тебе, вика. Сега ти радим тук до лаверата. Тази кола, вика, тази Вектор струва 3800. И тук поне ми се задържай къде 10-20 дена. Вика, на тебе ще ти я продам за 2700. Представиш си, той братко ми прави подарък 1100 марки. Познаеш то. Познаеш то, де? Познай. Как ще познаеш? Не мога познаеш, ако си виждал каква трошка, за какво става дума. Влем вътре в колата, братко, мирише на муха, бе. Разни водорасли, имам чувство, че след малко корали ще завъриш колата, с подводния риф там, бе. После ти кам, гледам отпред, предните гуми, те слоени капаци, матаци, летни джанти, тълни, задните гуми, капли. Ма ти кам, ръждяса ли, вика, майко, то с добре ли, вика, ти тъс кола, викам, с гаража ли я продаш, бе. После ти кам, че на друго място, гледам там някакъв арабен такъв, ама те с най-грозните араби, дет мята цигани, мириш на цигани между другото. Аз да се съмнявам, че той сигурно цигани няма се представя за арабин, защото да умари повече бизнес. Или като грузинец се представя за арменец и обратно това, не? Вика, че аз като Ирено каза, много като за тя, вика, страшно рено. Тям гледам колко страшно рено, то направо се оплаши, като го видиш, бе. Гледам сега, вика, дай го запалим Ирено, нали? Кой работи, кой не работи, нали? Он вика, момент, ние им държим акумулаторите в колите, викам, бре, тук пуш маркинг, кучета, мучета, тук лаят, маят, араби и акумулаторите, каше. Викам, хубаво, ари, дай, вика, слага акумулатора, вика, пали. Майстора слага, вика, пали, викам, трябва да паля, не пали, викам, що не пали? Чакай, тека на Реното, клемите му каза са специални. Ари пак чистика, клемите слагаха, пак вика, те сега пали, ще не паля, тая нищо. Викам, арабина, самахаш тук с трошка. Тя не ми иска 2800 за кола, дет не пали, бе. Въобще никаква кола не аз купувам, ще кола с такси ще паля. Той да знаете, той кола да си купуваш или чувствено от магазина те откраднат, или стара трошка, си трошиш главата с нея.